Здравейте на всички! Приготвила съм тук, както обещах, малко прозрачна база, бяла база, фирма Мариолетка. И сега започваме тестовете с първия цвят лимонено жълто. Капваме 5 капки в прозрачната база, 2, 3, 4, 5 и 5 капки в жълтата база. Сега хубаво разбъркваме. Цвета е лимоново жълто. И за по-лесно, аз сега ще ги изсипя ето в тези лапички, за да видите какво ще се получи. В момента аромати не слагам, защото не се налага, и ще покажа готовият резултат. Показвам разфасовките, в които фирма Мариолетка предлага готови разредени пигменти, с които сега направихме нашия тест. Ето, значи, тази лапичка с добавени 5 капки в бяла база. А ето, вижте разликата. А ето в прозрачна база какво се получава. Това е с 5 добавени капки. Ако някой иска да разбере нещо повече, моля да ми пише.